Поредният гост в предаването Младите на Добро Джа е едно много чаровно същество, което, оказва се, има три националности, а доброджанската вече е четвърта. Тя е известна вече в Добрич, Лана Анцаридзе. Баща грузинец, майка смесица между беларуси и арменци. Да. Ти определено приличаш на арменка обаче. Да. Аз приличам точно на баба ми. Баба ми беше арменка и аз точно като нея изглежда. А иначе от тези трите нации, коя ти е най-любимата? Не мога да кажа. Всички нации ги обичам. От всякъде нещо, което ми хареса много. И от Грузия, от Армения, от Беларус. За жалост, приличам повече на, на арменка на баба ми, но за Армения знам най-малко. Даже не съм била там. А всъщност си живяла в Беларус? Или? Не, родена съм в Грузия, в Тбилиси и след това, когато бях на 7 години, съм се преместила в Беларус. И там се остана до преди 5 години, да кажем така. Преди 5 години дойде в България. В България, да. А как дойде в България? Влюбих се в един българин, чаровен. И той така. Какъв приличаше? Като го видя, разбрали, че е българин или... По принцип да, защото аз бях тогава в Кранево, се занимавах с деца също, за което може би ще кажа... А ти си била в този международен лагер в Кранево, който е? Да, точно така. Но да. С група от Беларус? От Беларус, да. И така. Значи срещата не е станала там, а е станала тук. Точно така, да. И сега живееш в дома на архиерейския наместник Стоян Дойчев. Да. И с съпруга на неговия син. Да, така е. Да. А защо си запази фамилията? То стана случайно. Значи, когато решихме да направим брак, или как да кажа, да, правилно, да, сватба, ние не сме правили сватба както трябва. Нямахме там голяма церемония или нещо друго. Тъй като аз съм белоруска, аз не можах да стоя тук дълго в България. Единственото решение беше за да заключим брак. В смисъл, за да, могат да ми направят виза D, която брачна виза се води. И когато отидох в Беларус, то беше по време на Коледа, декември месец някъде, когато трябваше да правя виза D. И тя се прави много дълго. И за да направим по-бързо, да мога да се върна тук при мъжа си вече, нали, при съпруга си, за да празнуваме заедно Коледа и Нова година, аз реших да не сменям фамилия, защото това, като сменеш фамилия, трябва да сменеш всички документи, не знам, различни работи. И да стане по-бързо, просто реших да оставя своята фамилия. Нямам нищо против, на мен ми хареса неговата българска, даже искам да я взема. Просто това... Това ще стане по-нататък, да, най-вероятно. Сигурно. Имаш интересна професия. Всъщност, разкажи ни малко за първите си години, къде си учила, каза, че си живяла в Минск. Да, живяла съм в Минск. Изначално започна от детството ми. Аз съм от 3 годишна танцувам спортни танци, тъй като майка ми е хореограф. Така започнах в Грузия, после сме преместили в Беларус. И там майка ми продължи своята дейност и аз също танцувах. След това реших, че мога и да пея. Бях в музикално училище, завърших го и след това поступих в музикални колеж като специалност диригент на хор. След това, като завърших музикален колеж, ще 4 години поступих в театрална академия като актриса в музикалния театър, беше такава специалността. И завърших театрална академия. След това работех в музикалния театър с децата в Беларус. Някъде 2 години запознах със своя бъдещия съпруг и дойдох тук в Добрич. В Добрич. И създаде първо един клуб театър към Общински младежки център, а след това и този музикален, детски музикален театър. По принцип обратно беше. Така ли? Да, в начало беше музикален театър Дея, който съм създала в частно училище Леонардо да Винчи. То се намира. И след това вече в младежки център. Изначално това беше по проект, един европейски проект, където водих танцов театър. Проектът е свърши, след това ми предложиха да водя просто клуб театър. То младежки, Общински младежки център, вашето утре, нали така се казва проекта? Колко време ти трябваше да научиш български език? Като цяло, аз от 5 години съм тук в България и... Единствено буквата Ъ не ти се отдава, така, така като слушам. Да. Тя е най-сложната, между другото. Винаги я тренирам, обаче явно не мога. Иначе, знаеш ли другите езици на своите роднини, примерно? Знам малко, вече грузински съм забравила, между другото, знаех го по-добре. Сега знам само елементарни думи. Знам беларуски език, той се отличава от руски. Малко, не знам какъв пример. Както, например, български и македонски, нали, да, има, да, разлика, като диалект македонски се води, колкото знам. Знам беларуски, руски език и български сега. Честно казано, не съм била сигурна, че въобще мога да го науча.
Аз цял живот съм смятала, че нямам склонност към езици, че това е много сложно. В училище учих различни езици, италиански, немски, английски, нищо не знам. И мислех, че просто нямам склонност към езици никаква. Обаче явно, когато трябва... Но тук си ли цяло в българска среда, просто ти няма. Е. Още повече работиш с децата, трябва да те разбират. Те не, че ме разбират, те постоянно ми поправят. Те нямат стоп. В смисъл, те винаги, като кажа някаква неправилна дума, те постоянно поправят. Нали? Може би някакъв голям човек щеше да се притесни и да прояви тактичност към мене, а пък децата не го правят, което ми хареса всъщност. Така научавам повече. А между другото, много българи не харесват България. Сигурно вече си го усетила и правят всичко възможно да се изнесат навън. На теб как ти харесва нашата много. Родина? Много ми хареса и първо, че тя прилича много на Грузия, в което съм, аз, нали, родена в Грузия и такава сентименталност за мен, нали, тази държава, и България много прилича. По климат, нали, правилна дума, да, в смисъл, приличие, да. Другото, което ми хареса, тук хората по-отворени такива, по-добри. Каза, че където повече слънцето, хората по-добрички просто така, защото в Беларус малко по-студени според мен. Това е много хубав комплимент. Да, вярно е. После тук в България има много възможности. Сега може би кажа, не е много хубави неща, за като сама държава. Нямам... Аз не искам да казваш хубави неща, аз искам да си кажеш искрено мнение. Истина, окей. Okay. Да. Значи тук нямат много хубави държавни неща в самата държава. Например, хубаво някакво музикално училище, нали, чисто музикално, не като смесна, като Климент Охридски, което е много хубаво, то е единственото сигурно в такъв род. Да. Няма някакви хубави други, с които може да се състезаваш, нали, държавни неща. Е, затова човек, който живее тук, има възможност да направи нещо своето, някакъв частен бизнес или просто да отвори частно училище, театър, нещо. Има много възможности. Това е сложно, да, не казвам, че е лесно, но все пак има възможност. Докато в Беларус има много хубави държавни неща, като училище, музикални школи, други някакви дейности. И много сложно да отвориш нещо частно, защото частно винаги по-скъпо, да кажем истина. И много сложно да се състезаваш частното с държавното, когато държавното на много високо ниво. Проявяват ли децата интерес към това, което ти им предлагаш? Мисля, че да. Поне надявам се. И все пак, нали виждаш, идват, търсят те. Да, идват деца и вече в колектива ми има достатъчно деца, според мен, за 3 години, отколко съм направила театъра, и което естествено ми радва. Първо, че на мен ми хареса работа, която правя. Аз, например, не мога да кажа, че работа ми е работа. Работа ми е удоволствие. Това е най-добрия вариант. Да, има някакви неща, които ми притесняват понякога, където ядосам се, не съм доволна, но няма нищо общо. Може да въобще не погледнеш на тези неща, защото наистина работа ми носи удоволствие. Това го казвам. Много широк диапазон от години, между 6 и 16 годишна възраст, да. Деца събираш. Това не е ли трудно? Не. Все пак са с много различни интереси. Те са всички с едни и същите интереси, като цяло, като почнем да говорим за изкуството или правим някакво общи неща на сцена. Защото децата различни, хората са различни, училищата различни, от които те идват, нали? И семействата, което е най-важното, и техния социален статус също е различен. Но когато всички интересуват се от едно нещо, от изкуство, останалото е просто отпада, според мен. Изкуството ги обединява във всяко едно отношение. В целия свят. Какво искаше да станеш, като беше малка? Каква беше мечтата ти? Като бях в училище, мечтаях да стана актриса, което се случи. Когато бях в колежа, вече по-голяма, мечтаях да бъда една известна оперна певица, която ще пее в Италия, в театъра Ла Скала. Гостите това... с оперни? Да, аз завърших като актриса в музикалния театър. Това е класическа манера на изпълнението. Ходила ли си в Италия? Не, да. За жалост. Не, ще имаш тази възможност да отидеш в Италия. Какво най-много ти липсва тук от твоите роднини? Моя кръг на общуване, да кажем така. Приятели, които точно в тази сфера на изкуствата. Нямам връзка с тях. Не точно с тях, а с хората. Нямам такава голяма връзка, както беше, нали, преди в Беларус. Няма толкова много познати, които общуват в сферата на изкуствата. Сигурно, ако щеше да живее в по-голям град, не като Добрич, имах такава възможност. Тук малко по-сложно. А имаш ли намерение да се местиш от Добрич или на този етап? Ами, на този етап не. Ако случайно трябва така, на мен не ми трябва. На мен всичко ми устроя. На мен малко вече стана скучно.
скучно в Добрич, аз искам да изляза, не да живее някъде, нали, на друга дете, да изляза със своя театър, със спектакли по някакви други градове, други държави. Но ако да се случи така, че трябва да се преместим по някакви семейни причини, аз нямам никакви проблеми, винаги мога да започна от начало. Имаш ли самочувствие на човек, който може да се справи с една сериозна, с едно сериозно предизвикателство? Ти постави две постановки, нали, така, автор парти и Алиса в страната на чудесата? Не, или имаш още? Четири. Четири. Значи в музикален театър първо беше Алиса в страната на чудесата, след това имаше коледен спектакъл, който се казваше В нощта преди Коледа. След това имахме Бродвей в музикален театър и в младежкия автор парти. Имаш ли така самочувствието на човек, който се справя с тия предизвикателства? Да кажем, очакваш ли да получиш някаква покана от големи театри, като хореограф, като... Аз бих се зарадвала, но не мога да кажа, че го очаквам. Всеки път, когато правя спектакъл, всеки път мисля, че няма да ми се получи. Много се притеснявам за своята работа. Колко ни постигам успеха, когато почвам да правя нещо ново, винаги ми е много страшно. И аз знам, че в моята работа има два варианта. Или ще се проваля, или ще бъде супер. Просто средното ни до сега, как се е получава. Тия четири? Според мен беше всичко е успешно, защото всеки спектакъл мислех, че Боже, провал, няма да харесат или няма да успее, което най-проблематично с децата, като работиш, винаги е проблем да успееш до определена дата някаква. Обаче, както разбирам, се получава. Разбирам по това, че на децата им харесат, на родители харесат и има нови деца, които ме търсят след това, когато погледнат нашите постановки. А има ли качествени деца в Добрич? О, да. Не е голям град особено. Не е голям, но децата навсякъде еднакви. Искам да ви кажа, няма значение в кой град живееш, в малък град, в голям, в селото или там в други там държави. Децата навсякъде еднакви, което означава навсякъде е талантливи. Има много талантливи деца. Има, които са... На някои му се отдават много танците, например, на някои пеенето, а има някакви такива, които всичко могат. Всичко заедно. Освен могат тези, и да танцуват, и да пеят, и да бъдат като актьори, нали? Имат актьорски талант, много хубав. Освен това имат и някакви там таланти към драматургия, например, да пишат нещо. Страшно това. Сега, дума си доволна от материала, както е модерно да се казва в България. Аз доволна съм от материала, но не съм доволна единственото от самия начин на... не знам как да кажа, менталитета и това или какво. Децата... Ниско самочувствие, може? Не. Това зависи от родители, според мен. Не ги научават на отговорност. Не ги научават... Не всички сега да не ми се карат родители. Има такава обща видимост. Малко се отнасят несериозно. Сериозно? Да. Това ми е проблем. Защото... Сега дума, липсва дисциплина. Точно така. Малко по-либерално възпитание... И не само това. И като цяло към театъра родители се отнасят като един вид забавление за децата. Но каквото и да ни е забавление, не трябва да забравим, че те се научават на много неща, когато идват. Дори в театъра, дори по техни мерки това е забавление, това е дисциплина, отговорност. Детето трябва да знае, ако пееме някакъв ангажимент, то трябва да го свърши. Нали? Освен това, да ни казвам, че развиват много хубави качества в музикален театър или просто в театър, когато с актьорското поне да се занимаваш. Имаш конкуренция в Добрич, в лицето на една Севделина Мавродиева от Алексия, в лицето на една Ема Георгиева, която работи, в лицето на един Иван Иванов от Палитра. Те също работят това, което ти работиш. Чувства ли се тази конкуренция? Явно се чувства, защото все пак хората, нали... Не знам. Аз не смятам, че трябва да има конкуренция във всеки случай, но трябва да има здрава конкуренция, която не трябва да, например, да конкурираш по някакви слухове или да казваш нещо зад гърба на човека, нали, или да кажеш, това е, той театър е лош, не дей да, или да кажеш някакви лоши неща за това. Трябва да има здрава, което означава. Аз много обичам да сътрудничам с някои други, нали, такива творчески преподаватели. Да направим нещо общо, те със своя колектив, аз със своя колектив, да конкурираме по такъв начин, по здрав начин, а не по някакъв лош. Конкуренция, това е нещо нормално. Но трябва винаги да има здрава конкуренция, според мен. Да няма задкулисие. Да. И удари в гърба. В крайната сметка ние работим с деца. Конкуренция ни се заключва в това, че ние работим с деца. Нашия материал, да кажем, един и същия.
Иначе ние правим различни работи. Има балет, който правя само, нали, с танцевални неща, то основата им танците, нали, и някакви там трюкове, не знам, като спорт повече според мен. Зависи, нали? Аз не искам да казвам думите на колективи, да не стане нещо. Има неща, които се занимават само с пеенето. Има неща, които се занимават там класически балет или нещо друго. Това е различни неща. Аз се занимавам с музикален театър, това е друг жанр. Проблема на конкуренция е само в материала, да кажем, децата, да ги наречем така, нали? Дали ми се сърдят те? Моето дете, например, аз, въпреки че имам театър, аз имам малко дете на 5 години момиче, и тя се казва Дей театъра, ми се казва. Да, помислих си го това, между другото. Аз, например, в началото, като беше тя на 3 години, аз я водих в палитра да се пише на класичен балет. Въпреки че аз имам целият театър, аз исках моето дете да се занимава с балет. Нямам нищо против да я води на някакви други дейности и към другите преподаватели. За мен това е нормално нещо. Друг човек ще каже, аз конкурирам с тях, няма да доведа своето любимо дете при някой друг. Абсурд, аз съм абсолютно. Единствено, че на детето ми не й хареса тогава, тя беше много малко и нямаше внимание, нали, към това и не можеше да се средочи и аз просто спрях, защото изчаках да порасне. Сега тя на 5 години, миналата година направих заради нея групата в своя театър, за да може тя да се занимава с нещо. И сега тя ходи на гимнастика, например, в Русалка, което според мен за мен също е конкуренция. Тя също има деца. Обаче аз я водя там, защото аз искам детето правя гимнастика, да се разтяга повече, да бъде, нали, освен тя идва и при мене, и там аз нямам нищо против. Това според мен. Така трябва. Сега върху какво ще работите за тази година? Значи в Младежкия театър ние мислим пак някаква пиеса. Жалко, че аз не съм запозната с български драматурги. Не знам хубав материал на български пиеси, някакъв интересен. Те се обърнеш към някой литератор, за да ти помогне. Може би, да. И за това принцип причина беше, че ние направихме авторски спектакъл в Младежкия, че аз просто не знам български някакви пиеси. И децата... И на тях също има интересно да се, според мен, надявам се, да пишат самата пиеса, да я наречем авторска, нали? Все пак е... Все пак им даваш възможност да творят, което е много именно, хубаво. Именно, да. Сега мислим също да напишем нещо, ако ни намерим. Нямам определен някакъв план, по който ще работим тази година, но със сигурност може да се играем един или два пъти също този спектакъл. Между другото, ходихме с него в Балчик, в... един фестивал, спечелихме първо място. И във Варна бяхме на фестивал, там се казваш фестивал Приказка за теб. С музикален театър ходихме и спечелихме гран-при за целия фестивал. Това е много добра оценка. Да, и то беше за първия път. И смисъл, първо сме ходили във Варна и после в Балчик, нали, с друг театър. И смятам да го играем още веднъж в Добрич, защото тогава дошли, беше пълна зала, нали, в Младежки, но смятам, че има доста хора, доста младежи, които трябва да погледнат още веднъж този спектакъл. Защото... Какво е това нещо, което искаш хората да знаят за теб? Което пазиш така... В тайна? Не искам, не, не в тайна, просто смяташ, че имаш такова качество, те не знаят за него, околните не знаят. Имам такова качество, което понякога ми пречи, а понякога ми помага, но по-скоро пречи. Аз винаги виждам, когато човек ми лъже. Когато човек работи с деца, може би свиква да науча. Аз смятам, че това е заради актьорското майсторство. Ние все пак учим, нали, изкуство на... Манипулацията един вид. Да. И много добре знаем кога е хубава игра, кога е лоша игра. Актьорска. И в актьорско майсторство винаги учат нас, нали, нашите мастер, така се нарича преподавател, мастера или не знам как да го викам, на наблюдателност актьорска, където даже има такива упражнения, където трябва да ходиш в града и наблюдаваш някой човек, например, интересен за тебе и виждаш как той върви, как гледа настрани, как прави някакви работи там и после показваш като етюд, нали, като някаква сценка. Наблюдателност е много важно нещо в актьорското майсторство. И ние винаги гледаме тази сценка, която направя в, например, сценка истинска или не, вярваш ли на него или не, а на тази вяр... И според мен така се научаваш да разбираш някакви неща. И сега, като говоря с хората и ако човек иска да ми залъже или мами ме просто, или просто казва нещо неискрено, аз винаги виждам. И много често и бързо разочаровам се в хората, защото за мен е най-важното да бъдеш искрен. Да. Което ми хареса в децата, между другото. Те е доста директни. Те лъжат, но то винаги се вижда, дори не актьор по образование може да го, нали, да види. Освен това, че
често просто казват, което мислят. Много mm-hmm. са директни. И като кажеш, добре ли изглеждам днес, ти кажат, да, ако наистина да, и кажат, не, много си зле, Ланда, днес, което е вярно. Което е хубаво. Аз обичам искрени хора. То всички явно ги обичат, не знам. Невероятно. А много хубав разговор се получи. Много си откровена, много си широко скроена, което е много приятно. Какво искаш да пожелаеш на нашата аудитория? Искам да пожелая да бъдете по-отворени към нови неща, по-смели, да не се страхувате от различни видове на изкуство, да бъдете по-творчески, защото творчество и изкуство, според мен, е най-хубавото, което има в целия свят.